и косми, свари ги заедно и като направи от това буца, хвърли в устата на змея, змея се пръсна. И рече Даниил, ето вашите свети. Ето вашите свети, които си кланяте на тях. Умъртвени са. Защото Бог е Бог силен. Могъщ Бог. Когато пък вавилонците чуха това, хората, които беха от царските дворци там, около него, всичките хора пак, вавилонци чуха за това, силно се разгневиха и се дигнаха против царя. И казаха, царю, стани, а стана ти юдеин. Ти стана юдеин като Даниил. Разруши вила, уби змея, жриците предаде на смърт. Какво става с тебе, царю? Ти да не си станал и на Божия ни ти вече, да се кланяш на Бога. И като дойдеха при царя, казаха, предай ни Даниил, инак ще умъртвиме тебе и дома ти. И когато царят видя, че те силно се настояваха и принуден беше да им предаде Даниил. Фанаха Даниил и те го хвърлиха в лъвовата яма. Той престоя там колко? 6 дена. 6 дена в ямата седи. В ямата имаше 7 лъва и даваше им се всекидневно по 2 телета и по 2 овци. В това време не им ги даваха, за да изядат Даниил. Сега 33 стих. В Юдея имаше един пророк на име Авакум, който като беше сварил чорба и надобрил хляб в паницата, отиваше на нивата, за да занесе това на жертварите си. Тия, които пасят там овцете, агънцата. Но ангел Господен каза на Авакум, вие много добре знаете, че има пророк Авакум. Също тук се пише за него, че е пророк. Но ангел Господен каза на Авакум, занеси този обяд, който е от тебе в Вавилон, на Даниил в лъвовата яма. Авакум каза, Господине, аз никога не съм виждал Вавилон, а не зная ямата от една държава на друга държава. Тогава ангел Господен го лови за темето и като го потигне за косата на главата му, постави го в Вавилонската яма със силата на своя дух. Със силата на своя дух. Може ли ангел да те пренесе от тук в Германия? Може. За 2 секунди. Може ли да го? Може ли ние да се пренесем? Духът излиза от тялото и почва да се пренася на друго място. И това са верни истински неща. Много християни не знаят истина. Много християни не знаят как да молят. Много християни не знаят как да се молят. Много християни не знаят Словото, защото не го четат, макар че имат по 2, 3, 5 Библии вкъщи, събират прах, абсолютно не знаят кой е Исус. Тогава ангел Господен го лови за темето, като го подигна за косата на главата му, постави го в Вавилон над ямата със силата на своя дух. И Авакум извика и каза, Данииле, вземи обяда, който Бог ти е проводил. И Даниил рече, спомнил ли си, Господи, за мен е Божка. И не си оставил уния, които те обичат, Господи. Спомнил ли си за мен? Даниил 6 дена в ямата не яде, лъвовете гладни не ядат. И ангел Господен беше вътре, запечатал устата на лъвовете и те нито го ядяха, нито го оръмжаха. Даниил седи вътре и се моли. И затова той казва и рече, спомнил ли си, Господи, за мене Боже? И не си оставил уния, които обичат, Господи. И стана Даниил, яде, а ангел Божий в миг постави Авакум на мястото му
На седмия ден дойде царят, за да потъжи за Даниила. И като приближи до ямата, погледна в нея и ето Даниил седеше и си яде чорбавата. Лъвовете гладни, 7 дена без да ядат, а Даниил вътре яде, защото Господ му храни. Кога ще постави Господ? Кога ще те забрави? Никога. Ние го забравяме. Ето за това идва наказанието. Затова идва от нас тревога. Затова живееме в безпокойство. Истина ви казвам. Никой от нас не живее благословен живот, както Господ иска. Никой. Не сме такива утвърдени християни, като почнем от пастирите да достигнем до най-малкия. Не сме верни. Не сме достойни за Него. Не му служиме с дух истина. Сърцето ни е далеч. Както нашите братя бяха верни до смърт, да го фалят в ямата заради Господ, да го мъкат със 7 лъва вътре. Кога че го правиш? Кога че държиш това? Кога че говори за Господ? Има помежду нас хора, които идваме на църква от време на време, не почитаме Господ. Как ще държиме вярата тогава? Как ще държиме тези изпитания, когато идват по лицето на земята? Много скоро ще дойде. Много народ, истина ви казвам, че ще плаче и ще реве. Много народ ще тъжи. И много народ ще иска да служи на Господа, но ще бъде твърде късно, твърде късно. Защото ще дойде грабването и Господ ще вземе верните, достойните за Него. Тя, които го обичат. Той ги храни. Тя, които го обичат, Той ще ги вземе. Но ония, които останат тук на земята, ще бъде горко за тях. Горко за тях. Голямо горко ще бъде за тях. Тогава много народ ще плачат и ще реват. Тогава ще разберат истината, ама ще бъде твърде късно. Защото сега, когато има свободно време, благословено време, те го изпускат и не търсят Господа. Сърцето им е към света, към тия грехови беззакония. И никой не търси Господа със сърцето и душата си. Всеки върви по своя път, като че ли имаме капаци, като коне и вървиме само напред. И никой не мисли за Господа. Никой не мисли за грабването. Тук няма да останат хора. Няма да останат хора. Много от набодъчните ще бъдат грабнати. Малките деца ще бъдат грабнати. Тогава жените ще търсят бебета си, но няма да ги намерят. Ще търси жена си, мъжа ще търси жена си или жената ще търси мъжа си. Ще търси децата си, няма да ги намерят. Тогава ще разберат, че Словото беше верно. Но ние не сме повярвали. Казал свидетели, които са виждали тия неща. Тогава Даниил подигна лицето си към небето и каза, рече, Господи, спомнил си за мене. И ти не оставаш уния, които те обичат, Господи. Ти се грижи за тях. Макар че Даниил 6 дена не е ял нищо. Не е пил водичка. Но Господ му прати храна, за да му остане гладен. В смисъл такъв да не умира от глад. Или да бъде изтощен, да му става лошо. Но Господ му прати водичка. Стана Даниил, яде. Лъвовете около него гледат го, той си яде. В миг на око постави Авакум на място.